Добро утро, ден 2. Знаете кой се успа? Ето за това говоря, човек. Ужас. Не мога да си разпределя времето, така че не ми стига за всичко да ела. Много искам. Много ме е яд. Ех, какво такова? Айде. Не знаех как да хъсълвам, но се научиха. Първият ден фейл. Какво правя? Много ми е трудно като се прибера да си легна и да не заспя, защото имам нужда от сън, не знам. Искам да спя по 6 часа. Или така си организирам времето, че мога спа, брат. Плата. А не да си мислам фукин видеята, не знам. О, гайс, много ми е тъпо, много ми е тъпо. Но до някъде е окей. Защото ако фейлваме първия ден, това означава, че за напред ще става по-добре. Нали? Ще го измислям. Всичко ще бъде наред. Сигурен съм. Продължаваме с днескашния ден, защото трябва да продължим с днескашния ден. Пускам си дълга коса, не знам дали ми личи. Добре, хай се обличаме вече. Шум. Така, днес ще бъдем малко по-официални, но за сметка на официалността ще сме с тези обувки. Това са едни мои много любими обувки. Имах много мерак да си ги купя. Мисля, че се водя Prime Blue, обаче оранжеви. Ако ме питате защо си взех оранжеви, не знам. А дали сега в момента бих си взел оранжеви? Не. Но да, обуваме ги тях с ето тази яка тениска. Stay in slow motion. И това. Айде. Той сме и сега... Какво сега, брат? Излизам, просто излизам, окей. Айде, виждаме се. Викам на бармена, дай ми две големи и едното безле. Кажи, че едното е отчани, тя знае кой се твърде добре. Но ме е чакала на гарата, ето най-после време е и за цигарата. Пушина ми се усмихва на всяка тръпка, това е първата ни вечера, няма такава тръпка. Бяга се с усещане, че още е пияна, обръща се с усмивка, чани го няма. Викам на бармена, дай ми две големи и едното безле. И така, пристигнахме, оказа се, че нашия пепка е пристигнал преди нас. Затова правим си кафе и отиваме да метнем едно лавче с него. Перфектно е! Окей, дайте да влезем малко да побачкаме. Трябва вече тази окраска да я довърша. И след работа ще трябва да ходя в Мариана. Което означава, че и днес няма да едитвам видеа. Но утре! Утре ще се пръстим от едитване на видеа. Така, брат, дай си довършим окрасата. Просто имам парти. Не си тръгвам. След парти съм си тръгвал. Час и половина, което ще бъде 2 часа. И се надяваме да не го удължава. Макар че бе.
Така, и след като се повъртяхме още малко на стола, партито свърши и тук що нашата добра Рени. Тя направи така, ясно, ясно има. Това е нашата добра Рени. Чистачката. Тя не сте ками ви. Защо лъжеш? Не е вярно. Това ме използва. Това не е вярно. А нашата добра Рени изчисти, докато аз се въртях на стола. И след малко си тръгваме и свърши днескашния ден. Ще обобщим после какво се случва. Хайде. И така, гайс, стигнахме. Не можах да снимам такива кадри тук. Утре ще снимам, понеже не ми беше познато. Днескашният ден беше най-непродуктивният, вероятно, от цялата поредица. Просто бях на работа, сутринта не станах на време и така нататък. Имах ужасно парти. Искам да ви се оплача, че имах наистина много ужасно парти. Бяха едни украинци. Бяха 2 часа. Тези хора направиха мизерия, като за парти, което е 4 часа, бате. И накрая стояха половин час отвънка на Аванта. И не оставиха бакшиш, 4 лева бакшиш. Е, не. Така да ми се подиграят, бате, разбираш. Но няма проблем, защото на мен не ми пука. Защото на тях ще им се върне. Защото аз ги питах, извинявам се, партито ви свърши, няма да е окей да седите навън. И те ми казаха, ще постоим още 5-10 минутки, защото си чакаме такситата. След един час, след като свърших работа, ги видях на градинката до работа. Как седят и пият. Никой такси не се чака. И така, сега ще вляза в фаза Girlfriend Time и ще приключа влога сега. И така, благодаря ви за гледането. Очаквам ви утре в утрешният хъсъл влог. А до тогава хъсълвайте, бат. Окей, това не знам дали ще го включа. Цял ден не съм ял, отивам да ям наденички.